пак да върна към началото на разговора, понеже много, може би, от феновете и от зрителите на нашия подкаст не знаят някоя по-така забавна история, че вие всъщност в началото сте бил фен на ЦСКА и за някой от тях ще е интересно как претърпявате метаморфозата към синия отбор. По принцип, шеговитата форма е, че всички котета проглеждат на 9 години, на 9 дни, аз прогледнах на 25. А истината е, само преди 2 дена, ако беше жив, Краси Безински ще празнува свой 64-ти рожден ден. Жена му написа пост във Фейсбук. Не ми цитира името, но аз съм този, който обади ми се най-близки му приятел, който ни прибра от болницата, когато те знаеха, докторите му казаха, че да избере дали да умре във военна болница или да умре вкъщи. И той избра да умре от дома. И аз бях човека, който отидах и ги прибрах от болницата. Красимира се казва жена му. Мислех си, че той е Бог. В моето съзнание той е, може би, човек, който след моите родители, след моето семейство, най-много съм обичал. И няма да забравя, работих вече в казиното 92 година, т.е. живота ми беше до 6 сутринта на работа. В зимния период не съм виждал слънце. Лягаш си 6-7 е тъмно, ставаш 5-6, пак е тъмно. И една сутрин без да се прибира, майка ми вика, ставай, виж кой е дошъл на гости. Той беше футболист в Португалия и се върна и го вземаха ЦСКА. Имаше един период, Валю Михов беше президент. Без и вика, титка, но викате ми дадат повече пари в България, отколкото в Португалия. Връщам се и когато 93-та, 4-та мисля, че 93-та мисля, че го освободиха. Не бъда точно, дали е 93-та есента или 94-та. Бягам, че 94-та било. Го освободиха. Мислех, че това е най-големият ужас, който може да се случи. И така охладнях. Паралелно с това съм тренирал баскетбол в Левски, бил съм около всички играчи на Левски. Страшно. Аз не мога да мразя. Може да го погледнете, видите, някъде съм дал интервю и би било глупо в някакво мое интервю да говоря против ЦСКА, нали, когато си бил фен на ЦСКА. Генерално съм много повече позитивен. Мога да бъда критичен към нещо друго, към пристрастие, към съперници. Много пъти са ми се съдили, защото казвам, че има 2 колоса в българския спорт. Болни лескари казват, откъде ще ги споменаваш? Не бе, това са много важни неща. Тези 2 колоса могат да бъдат съперници, не врагове на терена. Но те могат да предопределят целия български спорт. Двете агитки може да се доказват. Кой ще направи по-добра хореография? Кой повече ще пее и ще подкрепи отбора си? Но те могат да бъдат коректив на цялото българско общество. И не случайно и двете общности са обсебани от страхливи политици, които знаят, че могат да бъдат пометени. Те това не могат да го осъзнаят. В крайна сметка без Левски и ЦСКА е трудно да има спорт. Никакъв спорт. Сега пагубно, че няма ЦСКА в баскетбол. Но да се върнем. И пак казвам, не мога да мраза, но приех страшно болезно неговото отстраняване от ЦСКА. След което човека, на който съм се възхищавал най-много, вече съм президент на Славия, винаги искаш на някой да подражаваш, от някой да купуваш, добрия смисъл на думата, не финансово да купуваш, да взимаш нещо от него, е бил Андрей Желязков. Андрей Желязков ми е бил примера за директор, примера за спортен менеджер. Много близък с Мишо Илиев, доктора, който е славист, а беше доктор на Левски. И мога да ви кажа дена, в който Левски играе с Слован, мисля, че 96-7 година е това. Европейски матч. Аз бях с Росен Бачовски в сектора, когато ти усетиш тази атмосфера и тая любов и тая подкрепа. Гонжо и Кривия бяха дошли от Пловдив.
Иванков, ако не се лъжа, беше вратар, Левски победи и така нещата се случиха. Впоследствие треньор на Левски, баскетбол, всичко се почва по естествен път се случи. После бях поканен, Бог да го прости, от Стоян Хранов, от Гугутката, от Владо, шефа на фен-клуба, от още двама души от фен-клуба на Левски, да участвам в юбилея, 100 годишни юбилей на Левски. Без да знам какво следва. Дал съм си цялата си душа и сърце това да се случи. Когато изглеждаше нереалистично, батко беше в много тежка ситуация. Мога да ви кажа и дена, кой е 28 марта, дена, в който отивам при него и казвам, моля ти се, бе, дай ни възможност. Ние ще го организираме. Знам, че няма пари. Ние ще успеем. Левски заслужава. Историята на Левски заслужава да има 100 годишна. И той каза, аз съм отговорен човек. Аз съм отговорен човек. Ако вие не успеете, нали, вярвам, по-вероятно да успеете, но ако вие не успеете, това ще остане пак в моята градина. На мен ми трябват до 30-тия лиценз, за да намеря 200 000 лева, за да платя за Кевин Бру и да не паднем като ЦСКА в кълта. Да спаса Левски. А ти ми говориш юбилей. И аз му казах, ще ти дам, бе, Тодоре. Как ще ми дадеш? Викам, така ще ти дам. Ще ти дам. И му дадах. И така беше спасен лиценза. Естествено, след тази постъпка от моя страна, той няма как да не вярва. Всичко започна. Лацо не искаха да чуят. Глушков, президент на федерацията, се чува с един от директорите на Лацо и казва, моля ви, той е треньор на национален отбор на България. Едва ли има човек, който по-добре да го познава от мене. Моля ви се, съгласете си. На луната се качи, ще ви убеди. Когато никой не вярваше, уговорихме Лачо да дойде. И всичко беше правено с изключителна любов, с изключително присъствие на всички фенове. Никъде нищо човек не може да направи сам. Никъде, нищо в света човек не може да постигне сам. Той може да бъде в фокуса, прожекторът да е в него, отдолу има, да не кажем хиляди, но поне стотици, които са участвали, нямат възможността прожектора да ги освети тях, но той без тези 100 човека отдолу не може да постигне. И като лавина всеки изминал ден напредваше и нещата се случваха. За да дойде в крайна сметка Лацио и да празнуват 100 годишнината. Лацио дойде, забавлявахме се. Някой помни ли едно 15 годишно момче, дето гащите му бяха големи, вкара гол? Стаси Иванов. Вкара гола. Значи има неща, които аз казах, че това, което се случва на юбилея, е моята благодарност към Левски. Кой ще да бъда аз, ако не е бил Левски? Да, бе, сигурно няма как да нямаш качество и да постигнеш толкова успехи. Но те успехи са плод на няколко неща. Първо на голямото име, второ на всички играчи, с които съм работил. Всички. Юрген Клоп е велик. Може би един от най-великите треньори. Но ако ги няма маймунките, без тях, Юрген Клоп може да извлече по-добре от Тити Папазов качеството на тези маймунки в... маймунки в добрия смисъл на думата. Нямам предвид... маймунките... Пак учителя ми, Тони Божанков. Тити, маймунките са важни. Треньора е олицетворение на това как може от тези маймунки да извади максимума. Но всичко това е едно семейство и съвкупност от хора, които най-важно е треньора да успее да ги убеди. Треньора трябва да бъде психолог. Треньора трябва да няма въпрос, на който му бъде зададен от негов играч, да не може да даде отговор. Тогава е страшно. Ако играч те пита нещо по материята и ти да не можеш да отговориш, значи си изостанал. Трябва да отвориш учебника и да видиш днес и да гледаш. Имам уникалния шанс. Сега има видеа, има интернет, има YouTube. Утре заминавам на семинар на Евролигата с сина ми, най-вече заради сина ми. Не, че аз вече нямам тази мотивация. Моето време е минало. Аз съм сега треньор по неволя, защото съм най-евтиния вариант.
Левски трябва да оцелява, ако има някой друг треньор, на който много вярвах и на който съм страшно благодарен и смятам, че има огромен потенциал, избра правилното за неговото семейство. Да развива бизнес в Гърция, защото той трябва да храни семейството си. Със сигурност го боли Митко Ангелов. Много голям треньор може да стане. И съм убеден в качеството му. Обаче наделява разума, наделява семейството, отговорността. Един човек, като може да бъде добър треньор, ще може да бъде и добър строител. Ви виждате ли такъв пламък сега в новите подрастващите треньори? Виждам пламък в очите на сина ми. Огромен пламък виждах, независимо, че аз го молих да стане съдия. Както мен пък моят учител ме молеше да стана съдия, пък аз Вироглав исках да стана треньор. Аз стана треньор, защото не бях успешен баскетболист. И всичката тази амбиция, която не си успял да се реализираш като спортист, прераства в амбицията да станеш треньор. Съвпадение, много неща. 2000 година не знаех една дума на английски. Заведах с мене Камен Алипиев, $750 струваше курса на Канарските острови. Имаше семинар на Обрадович, Душко Иванович. Набрал съм на Бостън Селтикс треньор и още един. И викам, Кедра, че ще возя с мен да ми превеждаш. Имах огромна амбиция, имах самочувствие, имах предимство, никаква зависимост от пари. Печелях преди това от бизнеса, който имах. Никой не съм се притеснявал за хляба си, независимо, че съм допускал страшни щуротии, с които съм ощетил семейството си. Но никога за мен спорта не е бил начин на препитание. За мен е било удоволствие. Моите играчи и всички спортисти по света, те са един много малък процент от 7 милиардния свят, може би да са и повече. Изключително малък процент са хората, които се занимават спорт. Това са хора, които тяхното детско хоби се е превърнало в тяхна професия. Колко са такива? И това може би е хубаво да дадем и като послание за младите зрители, които ни гледат. В крайна сметка всеки да гони своя връх и всеки да намери сферата, в която той може да бъде най-добре и да даде най-много на света. И да намери работата, в която се чувства най-добре, да намери професията, било то спорт, било то медицина, било то образование. Така е като в приказките. Представи си какъв ще бъде света подреден тогава, ако всеки успее. За съжаление, съдбата не е еднаква към всеки. Безумно вярвам в Господ. Ама толкова много вярвам, колкото аз смятам, че всяко нещо в живота на човека е предопределено и зависи от това да бъде той добър, да вярва в добротата и никой да не съжалява, дори да се наложи да има трудности, да никога казвам, няма Господ. Или има Господ. И това са съпътстващи неща в нашето ежедневие. И големи спортисти, световни, които в първите мигове след спечелен трофей, било то в тенис, било в баскетбол, било в футбол, първо благодарят на Господ. В постове, в снимки, които качват в социалните мрежи, в разкази, в интервюта. Новак Джокович е един от примерите за това също. Те също имат голяма почет към Господ и благодарят именно на Него за постигнатото до момента. Докато България някак си хората не вярват много в Господ. Дори да е илюзия, винаги човек, за да успее, трябва да има нещо по-силно в него. Нещо много силно, в което да вярва. Но аз вярвам, че всеки човек вярва, защото когато някой си купи цвете, той естествено иска цветето да порасне. Това е вяра, че ти вярваш, че това цвете ще израсне. Както и в спорта, така и в живота е по същия начин, според мен. Единственото нещо, което искам, ако имам златната рибка, да успея да намеря този политик, който ще обърне внимание на българския спорт. Мен времето ми е минало. Аз съм на 58. Имам енергия, но не мога да се примиря с този факт. Не може да и не е, защото сега съм ниско долу. Сега нямаме финансиране. Аз знам, че ще дойде в който Левски отново ще бъде там, където е. Защото това е по дефолт. Левски на 1 февруари 20 година доказа колко велик клуб е. Спасяването на Левски, баскетбола, 15 февруари 2015 година, е много малка частица от това, което стана от 1 февруари 20 година, 3 дена след като Васил Божков замина, до ден днешен. Защото Левски и сега продължава да бъде спасяван.
Но на 1 февруари се изви опашка на Герена. Имаше едни баба и дядо, които бяха символ на любовта. За сигурно този дядо, вероятно, не знам, вероятно и бабата, що ме с него отишла, в годините се радвал на Гунди, който е едно от най-големите лица на българския спорт. Радвал се на Павел Панов и на тези поколения. Не знаеме какви възможности финансови има. Но следва от голямата си любов и отишъл и е купил карта. Тези хора купиха карти за полусезона, до края на сезона, половинката, без да знаят, че след 28 и 13, 41 дена света ще бъде затворен и ще има COVID. Тези хора поставиха основата на това Левски да мине през 9 кръга на Ада и да оцелее. И много ме боли, когато в това оцеляване то няма как да мине без да има тръни, да има будли. Имаше много мръсотия. Имаше много мръсотия и аз платих за тази мръсотия. Защото имах принципна позиция. От ден 1 февруари мене Павел Колев ме покани на 9 февруари Левските на баскетболния отбор шампион, носител на купата. Победихме Балкан в зала Универсиада и Павката Колев ми извънна. Категорично мога да се подпиша тук, че Павел Колев е един изключително важен човек в спасяването на Левски тогава. Отричан, обиждан в последствие, на човек, който в този период, аз не мога да коментирам преди това, нито имам тази експертиза, но смятам, че е един от добрите ръководители в българския спорт, защото той е човек, който има необходимото ниво на базата на обучението, които има в Европейската централа и там, които са правили курсове, има необходимото ниво да бъде директор. Павел Колев ми се обади и каза, Тити, имам една молба, така и така. Може ли американците, които търсиме разни инициативи, американците на чист български да кажат само Левски, спасете Левски. Викам, разбира се. На 15 февруари имаше поход. Левски и ЦСКА завършиха 0-0. Поход, в който тръгнахме всички спортисти. От Тодор Александров, през партийния дом, през Подундуков до паметника Левски, до стадиона. Още когато е създаван този клуб, е поставена най-голямата основа. Може би в българската история има един единствен българин, на който не е намерен кусур. И това е Левски. Иначе българската история има много герои, много хвалени и отричани. Значи Левски още от самото си създаване е горе и Господ го е пратил. Да, има и Ботев. Нали, трябва да се отнасяме с абсолютно уважение. Но когато Левски е създаден през 2014 година от някаква група младежи и избрано името на този велик българин, Левски трябва да бъде синоним. Окей, успех е успех. Успех е успех. Левски е синоним на един изключителен български герой и Левски по това се различава. Любовта, която към Левски има, е различна от любовта към всички останали. И не защото ние сме Левски, защото за думите ми стоят реални факти. От 1 февруари през всичките събития да дойде дена, в който на 2 юни акциите пристигнаха в София. И вие имате и голяма заслуга за това, всъщност. Може да ни разкажете малко повече за разговорите с Васил Божков и за събитията с Сираков, разговорите с него. Това ще бъде интересно на синята общност и на аудиторията. Тези, които искат да знаят, знаят. Тези, които искат да не се знае, се очернили историята. Нещата са много прости. От 10 февруари, дена, в който Павел Колев ме покани да бъда част от твоя процес на спасение, в който не знаеш какво ще ти предложи следващия ден. Ковида беше ужасен за целия свят. И някакво малко спасение за Левски. Защото по естествен път беше спряно първенството и бяха отложени заплатите.
световен кошмар, който беше помогна на Левски 2 месеца от нещо, което не зависи от него да оцелее. От 10 февруари мога по дати да разказвам какво се е случило. На 10 февруари, когато бях поканен от Павел Колев, от този ден всяка вечер си лягах с една единствена мисъл. Как да отида при Васил Божков в Дубай и да го убеда да даде акциите. Воден е единствено от това, че Левски заслужава, а тези акции сами по себе си, може би Васил Божков е човек, който в тази една година от ноември 2018 година, когато се появява в Левски, до неговите проблеми почнаха края на декември 2019, но до неговото заминаване, това са 14 месеца. 14 месеца, които може да се каже, че са изключително стабилни за Левски, с изключително изходна добра позиция и беше въпрос на време, като човек, който успял, или много успешен човек в своя бизнес, воден от амбицията си, от доказването и от успеха, да направи Левски също толкова успешен, колкото е бил неговия успешен бизнес. Той беше един от първите хора в държавата, когато се случиха нещата и се завъртяха. Левски щеше да има съвсем друг хоризонт пред себе си, ако не беше станала тази ситуация. Но пък ако не беше станала тази ситуация, нямаше пък да се види наистина какво реално притежава Левски. Единственото постоянно, ще минат много. Аз съм убеден, че първият чужд собственик, който ще влезе мощен собственик, понеже България е в Шенген, когато сме водили разговора с Наско, ние знаем, аз казах Наско, ние двамата имаме общо 2,50. Ние само може да спасим да дойдат акциите в България. Оттам нататък да се молиме на Господ. Един, ако дойде бизнесмен, фонд, както са много големи фондови, китайски, саудитски, катарски и така нататък, най-нормално, ако някой иска да дойде да инвестира в европейска България, първата врата, на която да почука е Левски. То няма дилема. Няма да открием топлата вода. Това е факт. Да, бавно идва този период. Ако сме мислили, че 2020 година, като сме си говорили тези работи, ще чакаме 5 години да дойде фонда, па може още 5 или някой спасител, финансов, може би нямаше да се хванеме. Но беше повече от ясно, че това е пътя да може да се отпуши Левски. И в разкоша на Васил Божков, който 18 месеца управлява, т.е. 14 месеца управлява Левски с много голяма амбиция, с много голямо финансиране, хубавото, когато той изчезва, наследяваме кошмар. Заплати от порядъка на 50-60 хиляди лева. Това е пак в тази цялата чудесия да оцелееш. Воден единствено и само от любовта към Левски, от това, че няма как ако ти не вярваш, че ще успееш, няма как да успееш. Има ли по-подходящ човек от Наско Сираков, който 12 години, може би някъде заслужено, може би много незаслужено, няма съвършени хора. Наско Сираков го е раждала майка и баща, майката го родила, бащата участва в създаването му и като всяко живо същество на света, син на велик победител, естествено генетично велик спортист и велик боец. И пак има 12 години беше държан далече от Левски. Защото в България хората, които са характери, които са силни, не ги обичат. Да, аз не съм знаел, т.е. той не е знаел, когато аз съм отишъл в тях и вече водих разговори с Васил, че ще взимам акциите, той не е знал, че ще се случи тази дандания и ще направим нов финт. Отидах при него и му казах: брате, кой съм аз? Аз без теб не мога. За мен е спасяването на Левски, акциите да пристигна, да ги взема. Аз мога да управлявам до толкова, доколкото имам грамотност, но аз без теб и без Мари не мога. И пак се появиха разделения в обществото анти- и про-Сираков. Може би там се намеси някъде и ролята на Мари Стоилов. Сега ще разкажа. Когато отивам в тях,
Това е някъде след разговор с Васил. Аз с Васил говорих на 28 април. Когато му се обадих на Васил Божков на 28 април, нали, леко притеснен. Викам така и така. Кажи бе ти, бе, смело кажи. Викам за Левски. И какво за Левски? Нали, ние очакваме някакъв. И той каза, бе, ти знаеш ли, че ти си първият човек, който след 3 месеца се обади да пита за Левски. Представете си колко ни е объркано обществото, колко ни е стресирано обществото от това, че може службите да слушат, че някой се обади. Аз си съм наем, със сигурност. Аз съм последният левскар, който имам право да кажа, защото съм бил като малко от ССК. Но ето виждате, че никой не се обадил. И когато се събрахме, вече беше няма как. Колкото да помагат хората. Събираха се по 143 хиляди лева, помня, че трябваше някакви вноски да се правят. Стана ковида. Измислиме виртуалните билети. Непрестанно си имаше нови инициативи и тая огромна любов се беше превърнала в една огромна синя лавина, която спасяваш. Но то трябва да има своя накрая законов край. Не може само с тези инициативи, па СМС и па работи, те могат да печелят време. Те могат да печелят време. Те не могат да решат казус. Отидахме с Павел Колев при министъра на спорта, който беше през цялото време, сега от позиция на времето, може би има 5 години дам, да не се срадат. Ама аз, който някой е правил добро, няма какво да го крием. За господин Кралев е било повече от ясно какво значи Левски и колко е значим Левски. Нищо, че той безумно обича Черно море. Господин Кралев правеше всичко възможно, което законово може да се случи, да помага. И казва, момчета, разберете, времето ще покаже дали някой е виновен или не е виновен. Но на този етап вашия собственик, реално собственик беше Георги Попов, е в ситуация, в която времето ще покаже дали е виновен или не. Както времето, дай Боже да покаже, да е невинен, му го желая, защото наистина той нито за момент не търгува Левски. Нито за момент. Достойно върна акциите, без всякакви претенции, за да може хората да са щастливи. И тогава Кралев каза, намерете начин, събрахме се 10 на 15 човека фенове и когато аз казах, да ви кажа, пичове, аз от 10 февруари всяка вечер, като си лягам, си репетирам как отивам при Васил Божков в Дубай и с аргументи го убеждавам. Дали ще го убеда ли? Не, никой не знае. И тогава шефа на НКП каза, то много просто бе, титка. Напиши това, което си фантазирал и да почваме. И така почнаха истински нещата. Естествено, мина през някакви катаклизми. Бях обвинен. Няма да цитирам имена, което е нещо негативно. Беше ми зададен въпроса, откъде го измисли Сираков? И майната какъв беше моят отговор? Сираков и глагола измислям са несъвместими. Сираков е история. Сираков е история с главна буква в Левски. И времето го показа, че не съм сбъркал. Само че аз сега ще кажа нещо, което никой не знае. Сираков пред мен дигна телефона на Васил Божков и каза, Василе, този уникален мъжкар, дай му го и ще се бори с зъби и ногти за Левски. Повярвай му. Сираков помоли Васил Божков. Пред мене. И аз не мога те работи да не ги оценявам. Като ме питат защо после Сираков. И защото така се случиха нещата. Има ли по-естествено нещо от това да бъде Сираков? Сега да върнем времето назад. Как е по-правилно? Утрото на 15 май отидах в тях и му казах, Сираков, Господ си знае работата. Аз не мога да ти бъда началник. Давай да се хващаме. Всичките ветерани, след като там се направи този цирка, който беше, все пак ние не можем да се средим на Васил Божков, който представете ли си, човек, за да може да прави анализ за постъпката на друг, трябва да влиза в неговите обувки. Когато човек по някакъв начин отдадена постъпка на друг човек спрямо него се чувства уязвен, трябва да обува обувките на другия и да зададе въпроса защо го е направил. Да не би аз да съм първопричината той да бъде срещу мене. И когато успееш тези неща да ги анализираш, може да разбереш всеки.
Представяте ли си вие от първи човек в държавата, от супер влиятелен и авторитетен бизнесмен, пред който всичките се свиват и се кланят, и имат невиждано уважение, който живее обграден от този огромен авторитет, който притежава, изведнъж трябва да бъде в друга държава и да се крие. Вие знаете ли за каква психика става въпрос? И ние в този момент от този човек трябва да поискаме да бъде добронамерен към Левски, за да се отпуши ситуацията. Беше запушено. Акциите, стоейки в Дубай, бяха запушени. Нямаше изход. Да, трябва да дойдат до тук. Ние много добре знаехме, когато говорихме с Наско, знаехме едно. И аз му казах, ние имаме двамата 2,50 общо, брат. Ние двамата имаме общо 2,50. Единственият шанс да оцелеме, първо да ги вземеме и да почнем да ходим да търсим, да се молим, да просим. И когато всички коментират едно негово емоционално изказване и го нападат за това, че бил ми обещал 35%, си спомняте на първата пресконференция, и затова беше обвинен. И те са 35, ще ви обясня защо. Защото общо са 86. И ние коментирахме, че с 51%, ако се пазат за Левски, никой няма да изпаднем в тази зависимост. Думите ми бяха, другия път сега до Дубай, другия път ще трябва да пътуваме до Манила. Манила, столица на Филипините. Викам, ние трябва да блокираме 51% и за 35% трябва да търсим някой чичко-паричко, който да даде пари и ние тези пари, оставяйки и в Куба, да почнем да се разчистваме. Последната заплата, която бяха получили играчите, беше на 1 февруари. А ние говорим за 2 юни. За да дойде 31 юли. 31 юли. Ники Михайлов ме извика, нямахме пари за лагер. Ходихме и отборът тренира, почива, едяха едни принцеси с яйца и сирене, идва на тренировка и не спи в хотела. Аз си спът по домовете. И Ники Михайлов казва, бе, Титка, страшно много помогна. Този Ники Михайлов, който беше оплют, ви гарантирам, че е един от основните хора вътре в Събакант, които помогна. Защото като на 1 май става този катаклизъм с огромните пари, които получават, се стига до 2 юни, когато акциите стигат, до 31 юли няма една стотинка в клуба. Една стотинка няма в клуба. И тези хора продължават да не получават. Чужденците лека по лека си заминават и остават българчетата. И те са там заради фланелката на Левски. Да. И тези българчета не смеят респектирани от нас котити да говорят с тях, говорят с Ники Михайлов. И Ники ми казва, Тити, по дати знам всичко, хора. По дати ще напиша книга. Не знам дали ще докараме до резултатите на касовия, това, което никой не може да достигнем до Гунди. И трябва да се гордеем, че най-касовия филм в България е свързан пак с историята на Левски. Но книгата по часове знам. И ще спеста негативите, защото не мога аз да искам да бъда позитивен, а в книгата да напиша колко лошотия беше причинена на Левски от хора, които смятат, че обичат Левски. Които гледаха само и единствено личния си интерес. Каквото и да говорят, каквото и да се опитат да вменяват. При Сираков и при мен никога не е имало личен интерес. И това мога да го докажа с факти. И е важно, че е имало един Ники Михайлов, който е стоял по средата между вас и момчета, които си искали да се доказват. И Ники Михайлов ми казва, Титка, 4 часа се събират в петък. И ми казва, Титка, 31 юли отворете да видите дали не е петък. На 10 ни играеме с първи матч с Берое. Откриваме първенството. И вика, Титка, няма какво да ядат. Маринчо тогава е на 17 години. Наистина ядеше вафли. Вика, Титка, моля ти си измислете нещо. И като Господ, както казва Везенков старши, като Господ иска да те храни, ни пита, че и син си. В 4 часа тръгвам
от хотела там до летището. Към 4:30 и 20 някъде влизам при Гикова, която е счетоводител. И викам: Гикова, моля ти се, без да знам, заклевам се, не знам. Много те моля, отвори, викам, файла с заплатите и искам да кликваш само на тези, които са в момента в съблекалнята. Вече няма нито един чужденец. Викам: махни Мони Славчев и махни, викам, Ники, защото те са с много големи заплати. Дъндъра, мъндъра. И се оказва, че заплатата на абсолютно всички българчета, които са останали в съблекалнята и тренират и се готвят за новото първенство, е 117 000 лева. Викам: Гикова, за 2 месеца е 234. Някъде часа вече е 5 без 20. Качвам се горе, Павел Колев, Сираков. Викам: имаме проблем. Ники ме дръпна. След 10 дена почва първенството. Вече близо 2 месеца ние сме тук. Момчетата, всички ми е ясно, че Сираков не е чичко паричко, че Сираков е символ, който спасява Левски, но не е финансов благодетел. Имам вариант. 1 час преди това бяхме договорили Иван Горанов, който е продаден на Шарлера за $120 000, който прави точно 200 000 лева. И единственият риск, който има, че Иван Горанов трябва в понеделник да мине медицински тестове. Не дай Боже, ако не мине тестовете, лошо. Аз бях взел заем от мой приятел, за който извъртяха нещата, за да ме очернат. Тези, които уж обичат Левски, много страдаха. Аз имам СМС, в който пише: откъде ще намерите 2 милиона до вечера. Оказва се, че не са 2 милиона, оказва се, че с 234 000 лева, 40 имаше в касата и извън работно време, това може да се доказва, се обадих на изпълнителната директорка на Инвестбанк, офиса на Аксаков не го затвориха и чакаха в 5:15 да отиде да преведат 200 000 лева на Левски и до вечерта да им бъдат платени заплатите. И след 2 дена хора, които псевдо обичат Левски, написаха как фирма Миш-Маш е платила. Това, ако искаш вместо да кажеш браво, фирма Миш-Маш, която и да е тя, плати на играчите заплатата, те го извъртяха от другаде. Имах неблагоразумието на тези хора да им призная откъде са парите. А в топъл, тъй като отиваме и към края на разговора в днешния само да разкажа как е възможно. Кажете ми как е възможно. Нито се гордея, нито след 1 седмица парите дойдоха, не на 7, на 10. И понеже само искам да разкажа нещо, което наистина е много важно. Защото когато успеха, за да се случи всичко това нещо, като спасение на Левски, то е много елементарно. Огромна любов, огромен фундамент на присъствие на левскари. Всичките. Левскара, който е дал 1 левче, е точно толкова левскар, който е дал 100 лева. Аз имам 1 левче и с 1 левче участвам. Но моята любов е повече от левчето. Както и бабата и дядото, които преди това са си купили абонаментни карти. Знаете ли, че едно дете не се донесе за юбилея 2 лева? 2 лева. Някъде е паза бележчета си. 2 лева даде детето за юбилея. Но то не е по-малко обича Левски. Нас ни спасяват финансови резултат, но нас ни спасява любовта на хората. И когато аз се карах с някои от феновете и тропнахме на маса и паднаха бутилките, беше за това, че искаха да обсебват успеха за техен. Успеха по спасението на Левски е в основата на хората, които обичат Левски. А това, че Тити е помогнал с нещо, Наско е помогнал с 3-то, Мил Борисов е помогнал с 4-то, сега ще дойдем на 2 юли. Това са само хора. Като нямаше да е Тити, ще да е Драган. Като нямаше да е Наско, окей, той е по-трудно заменим, ще да бъде някое друго име. Знаете ли, всички имаха възможност. Що не се появиха, бе? Наско не е дошъл с пари. Наско с пари ли дойде? Наско си заложи името и го направи. Никой не е знал, като се съгласи на 15 май да тръгне в тази посока, да вземе акциите. Никой не е знал, че ще дойде днеска 1 юли 25 година и отбора е много,
ама много добре в сравнение с 20-та година. Не е достатъчно добре, колкото истинските хора, които обичат Левски. Но е в изключително ценна и важна позиция, защото Наско беше намерил решение. Само че на рождения ден на Боби Михайлов, който празнуваше 60 години на 13 февруари, 63-та година роден, на 16 февруари 2013 година, на 13 февруари 2013 година дойде лошата новина, че Драган Шолак се отказва. Беше подредено всичко. И в тази връзка ще кажа още нещо. Когато се действаха нещата около Драган Шолак, Наско ми се обади и каза: Тити, аз не се съмнявам какъв ще бъде твой отговор. Но аз стоя за думите си и това, че юридически акциите не са прехвърлени, аз знам какво съм ги обещал и знам кой си. Сигурен съм, че няма да ми откажеш, но нашето спасение минава през Шолак. Викам: разбира се, Наско. Не е нужно някъде юридически да присъстваш. Важно е да си в сърцето на това, който те е поканил. Защото пожелавам на всеки един левскар, на хората, които обичат Левски, на всеки един левскар по света да изживее това, което аз съм изживял, когато Наско ме е поканил на официален обяд на 5 юни на обяд с моята съпруга и той с Иляна. Това, което ми е казал той на 5 юни, първият ни мач официален като собственици, няма цена. То не се купува. То трябва да се изживее. Пожелавам на всеки левскар да има този миг, който аз съм имал на 5 юни. Опитаха се много хора да вкарат клин между нас. Няма как да стане. Не знам за него Левския кауза. За мен Левски е благодарност. Аз дължа всичко в този живот на Левски. Нямаше да ме знаят, ако не беше Левски. Намериха косур на Мило Борисов. Може ли да дойде човек да дава пари? Да дава страшно много пари. Може би не е коректно да цитирам цифрите. На 2 юли 2021 година бяхме на среща. Прословутата среща, за която стана въпрос. Прословутата среща. Утре става 4 години. Притиснати от реалността, аз съм далеч по-нахален от Наско Сираков. Безспорно той казва: ако ти и Иляна отидете при някой министър да го натискате, този човек няма да издържи, си вземе багажа и сега сядайте тук в креслото. Окей, Иляна е дама, тя ще седне в креслото, си вземе багажа и си тръгне човек. Ти представете си този тандем да попадне някъде Иляна Рава и Тити Папазов. И бизнесмена, и министъра се хванат и си ходят. На 2 юли не толкова, защото съм много нахален. Особено като е не за мен. Когато е за кауза за някой друг, ще минавам през стените, защото трупове е силно казан. Ние поискахме 70% по-голяма сума от тази, която имахме от друг бетинг оператор, бетинг компания. И имахме оферта от бетинг компания, милионна оферта, 70% по-голяма от тази милионна оферта, която имахме в джоба си, поискахме от Мило Борисов. Защото ние бяхме опряни до стената. Ние без тази сума нямаше как да можем. Умишлено няма да изпълнявам, защото като става въпрос за пари, трябва да искам съгласието на Мило Борисов. Убеден съм, че в този момент и той не е осъзнавал. Предложихме му тези 35% прословути, които са не на Тити. Те са 35%, с които Левски може да прехвърли на някой, който ще донесе финансов ресурс в клуба. 51 Наско си беше обещал, че няма да бъдат по никакъв начин докоснати, неприкосновени, защото ще минат години, независимостта на един клуб се състои в това нещо. Мило Борисов отказа и започна. Някъде след 20 на дена дойдоха и казаха да. И се качиха на този влак на лудостта. Преди една седмица имаше рожден ден. И му написах: да си жив и здрав, да си жив, здрав и много късмет. Знам,
колко много ти е коствала срещата, колко много финансови разходи ти коства срещата, но положителната емоция из Иван Василевски няма цена. И в това съм убеден. И тъй като Мило Борисов се яви един спасител на Наско Чираков, а за някои хора Наско Чираков не беше окей, защото Наско Чираков не може да го води за носа. Не може да му казваш. Не може да му казваш. Наско може да допусне грешка, като всяко живо същество на света. Но Наско е вълк. Всеки на този свят идва с името си и с прякора си. Няма как да бъдеш вълк, ако си мишка. Времето и това пребори. Мина през трудности, мина през огромни предателства, за които няма да споменам, защото трябва да бъдем позитивни. Огромни предателства. Той не го показва. При мен има емоция. И аз мъката изхвърлям. Болката изхвърлям. Много по-страшно, когато предателството стои в него. Обаче това е, казвам му, ти си тапир. Тапира е животно, не го казвам в лошия смисъл, което умее да се контролира и да преживява всичко, но да не го показва. Когато донесаха на въпросния матч с Царско село, донесаха транспарант, датата е 23 август 2020 година. Ние имахме управителен съвет, на който се дискутираше дали Мари Стоилов трябва да получи едни 70 хиляди, който е бил ощетен, на който е направил компромис. От целия управителен съвет и надзорен, 2 души бяхме категорични. Думите ми бяха, дори да аз знам, че не е, аз знам, че е истина, че този човек ги заслужава. Те преди, че съм обещани. Може да са обещани не на документа, на дума, но думата има по-висока цена. Преди години не е имало печати и не е имало подписи. Мъжката дума има много по-голяма цена. Това го казвам и във връзка с това защо не ми бил прехвърлил. Няма нужда да ми прехвърля нищо. Той знае и аз знам. Аз какво съм направил за него и той какво е направил за мен. И какво означава Левски за двамата. Да, и тогава казах, думите ми бяха, хора, ние трябва да направим мостове. Да направим всичко възможно. Аз знам, че не ни излага. Но дори да ни лъже, ние трябва да направим мостове до Мари Стоилов. Ние без Мари Стоилов нямаме хоризонт. На този управителен съвет на 23 август, в 3 часа беше управителен съвет, играем след това с Царско село. И хората, които много обичат Левски, които много милеят за Левски, докараха транспарант. Дойде шефа на охраната, вика, Наско бе, те един. Вика, нека да пишат каквото искат, бе. Втора година стои Чираков вън. И те не могат да осъзнаят колко е силен този човек. Много хора ще реагират, ще използват властта си, ще използват да се махне. Напротив, ето, затова вълка е различно от другите. Той знае кой е и знае какво е направил. И ако в 20-та година съотношението е било 60 на 40, като всеки човек сбъркал, реагирал като играч на Славия, нали, негативно за Левски, тези 60 на 40 вече са 95 на 5. Защото в тези 5 години едните са се усирали, а другия показва само постоянство и напред, и напред, и напред. И Левски е в най-добрата изходна позиция. Искам да ме поканите следващия път, дай Боже да е по-скоро. Ей, тук се подписвам и стоя за думите си. Левски рано или късно ще има много богат чуж собственик. Защото Левски го заслужава. И да се върна на нещо, което е последно. Как започна всичко с Паунсбет? Започна, че в тая връзка, като беше, предстои матч с Бероя Стара Загора, откриване на първенството. В магазина на 31-ви въпросен ден с заплатите няма нищо. Парите, които чакаме от Иван Горанов, трябва да се върнат на фирма Мишмаш, защото този човек, който ми е дал заем, може да си ги поиска. И чудиме се какво да правиме. Смятаме, 40 000 лева ни трябва да заредим магазин, защото ние трябва да покажем нещо ново, нещо различно.
И Валио Гранчаров, журналист, каза, бе, Титка, ще дам телефона на Лъчо Петров от Паунсбет, звъни му. И аз отдалече, бе, така и така, много ни е неудобно. Нали, аз най-лесно на този свят, се казва истината. Казваш истината, так хубава или лоша, истината е тази, която е една, само една истината. Няма две истини. Истината е само една. И когато си искрен и казваш истината, успяваш. Му казах, ще бъде много грозно. На мача с понеделнички с Берое, 10 август, магазина да бъде празен. Има ли възможност да ни дадете заем от 40 000 лева и да заредиме магазина и в рамките на 10 на 15 дена, 20, като се продават нещата, ще ги събирате. Дадаха заем и сигурно една година не си ги искаха. Даже те въобще не си ги поискаха, ама за да мога да почукаме, както почукахме на 2 юли една година по-късно, трябваше да имаме... Започна от едни екипи, от едни фанелки, от едни артикулчета, които трябваше да заредим в магазина. Така започна връзката между Левски и между Паунсбет. И това е нещо, с което не мога да преживея, не мога да преборя. Да дойде човек, който да ти помогне, който да ти спаси. Защото ви казах, че 70% над най-високата оферта получихме от Паунсбет. И ти да му намериш кусури, защото и този човек със своята поява, освен че спасява Левски, спасява и още един. Знаеш кой? Кой? Наско Сираков. Защото ако нямаше пари, Наско ще бъде накладът. Тези, които не му симпатизират. Всеки успех на Левски е пирон в ковчега на тези, които не харесват Сираков. И да дойдем вече до финалния въпрос и вашата прогноза за участието на Левски в Европа. Сега първия съперник е Апоел Бершева. Смятате ли, че ще може да се пребори Левски с този отбор, както и феновете и хората, които да пишат в коментарите? Дали аз като смятам, фен лично? Няма никакво значение. Запомни нещо, което е много важно. Във всяка една прогноза винаги прозира пристрастие. Мене ми се иска, защото в едно европейско участие за Левски, освен успеха, който радва хората, има изключително важен финансов резултат. След като Мъри направи чудото с Паук, нали, никой не вярваше. Паук е в пъти по-силен от Левски. И се отвориха хоризонти, съдбата после обърна гръб и паднахме от Хамрун. И на победата 3 дена се радваш и на загубата 3 дена страдаш. Света е един и същи, всяко чудо за 3 дена. Единствено непоправима човешката смърт. Но финансовите резултати, които носи след себе си едно европейско участие, са изключително важни. И затова аз искам, освен паралела, в който хората да бъдат щастливи, да дойде финансови резултат. Левски има необходимост да бъде добре управляван и да бъде финансово стабилен до момента, в който ще дойде и нашия миг. Както дойде мига на Лудогорец преди колко години, както дойде мига на ЦСКА преди 1-2 години. Сигурно има еквивалент на господин Папаски в българския бизнес живот, но аз смятам и така ми си иска и така си мечтая. Както си мечтаях за всяка вечер за разговор с Васил Божков, така си мечтая да дойде ден, в който ще дойде много голям катарски фонд, както е в Манчестър Сити и ПСЖ, и Левски ще отиде там, където му е местото. На върха. Това е един положителен завършек на днешния разговор. Може би повече от 2 часа вече коментираме с големия Тити Папазов. Сашо Диков. Ситуацията е в баскетбола, и в Левски, и в футбола като цяло. Баскетбола е много тежка, но тя ще се оправи. Пак е божа работа. Имаме па най-хубавите деца. Ако имаше пари, да не се правя на много голям специалист, ако имаше пари, ще има чужденци. И тези дечица щяхме сме ги изгубили. Така че за всяко нещо, което се случва в живота, трябва да намираш логичното положително обяснение. В липсата на пари в баскетбола в Левски, логичното обяснение и положителното е, че едни дечица от ученици съдбата им даде шанс да станат играчи и сега някои от тях
Има естествено тежки мигове. Вашето предаване заслужава да казваме и не много хубави неща. Нашия капитан, изключителен левскар, на 39 години, Асен Великов, прекратява своята кариера. Но той ще бъде близко до нас. Изключителен човек. Изключителен човек. Спортист може да бъде за определено време. Човек си за цял живот. Важно е да сме повече, най-вече човеци. Най-вече човеци, ама няма как да бъдем, защото системата много ни е обезличила. Естествено, не всички. И все пак един въпрос, който ще ни остане традиция за завършик на разговора. Бих се радвал, ако вие с вашия опит и контакти и познанства ни препоръчате един гост за следващия епизод на нашия подкаст, който да бъде по същия начин толкова отзивчив и предан на това, което прави в своята професия и в спорта най-вероятно. Така че може да помислите за някой гост, който да ни бъде като номер 2 в подкаста, както се казва. Мисля, че подкастът ви трябваше да започна с други двама гости, преди да дойдем Орета, ама има две имена, които българския спорт, не знам доколко е реалистично. Доколкото мога, аз бих помогнал. Има две имена, които са над целия български спорт, на които ние трябва да се гордеем с тях, че са българи. Това са Григорий и Сашо. Алекс Везенков. Саша. Мога да ви помогна във времето. Смятам, че в едно интервю Росен Барчевски беше казал за мен, когато аз бях президент на Славия, а той треньор в Славия, беше казал, че ти може да се изправи пред едно дърво и да го убеди да играе баскетбол. Имам тази дарба, бих положил усилия, но мога да ви предложа със сигурност човек, който ще бъде много атрактивен. За съжаление на феновете на ЦСК е пак левскар. Смятам, че Сашо Кривия, Александров Кривия е човек, който заслужава, който е абсолютен, много по-тих и много скромен, но човек, който наистина може да ви разкаже интересни истории около него и неговата кариера. А поемам ангажимент в удобен момент за тях, естествено, те са доста ангажирани, да помогне и за Саша Везенков, и за Григор. Това за в бъдеще наистина ще е супер интересно и голям... Аз между другото съм страшно впечатление, ако мога, наистина ще се опитам да ви помогна от това, че вие тръгвате точно, супер искрено, да не кажа аматьорски, супер искрено от нулата. Няма нито една реклама, има само една амбиция да успеете да се реализирате. И може би това е по-трудният път. Дай да благодарим, тук е времето и отново на телевизията, която ни дава шанс да направим това, което правим в момента, именно телемедия, които така се превърнаха в наш дом в момента, в който нямахме наистина възможност за друго място да се помещаваме. И за напред смятам, че ще продължим да работим заедно с тях. Най-вече да благодаря на вас, че приехте нашата покана за този откровен разговор. Вие, както винаги, сте доста колоритна личност в българския спорт и в българския живот като цяло. Така че искрени благодарности още веднъж. Ще има хейт. Със сигурност. Но все пак важно е и да се чуват всякакви гледни точки. Колкото повече ме плюят, толкова повече ме мотивират. Така че... Това е един хубав завършек. С вас ще се видим със следващия епизод. Предстои да разберете дали с Александър Александров Кривия или с някой друг гост ще продължим нашите епизоди в подкаста. Мога да и продължи един, който беше в Пазарджик, който ще бъде атрактивен също. Да, и него го имаме като вариант, но за момента феновете сами да се сетят, което е най-вероятно. Не, пожелавам и първо да имате много гости, да сте доволни от това, което правите. Естествено, когато го правите по най-добрия начин, рекламодателите сами ще дойдат. От вас зависи, не е лесно, но колкото повече предизвикателства се изправите и колкото бъде по-трудно, точно толкова ще бъде много по-сладко. Благодаря за пожеланията и за подкрепата, която ни осигурявате. А вие сабскрайбвайте се, натискайте бутона, абонира се към канала, тъй като нашия канал все още е нов. Харесвайте видеото, пишете в коментари за следващи гости, както и коментари за днешния гост, отзиви, така възхвалявания или пък критики към него. Така че до скоро, очаквайте ни.